Какво е еволюция? Еволюцията е термин, с който общо се означава процес на растеж, промяна или развитие. В биологията означава промяна на наследствените белези от поколение на поколение. Според Дарвин, видообразуването се осъществява по два начина – чрез дивергенция и чрез конвергенция. Какво е дивергенция? Думата дивергенция има латински произход и означава раздалечаване. В биологията дивергенцията е процес на раздалечаване на видове при поява на мутации и естествен отбор. При дивергенцията може да се образуват нови видове, като се запазват и някои от общите белези с предшествениците. Дарвин за пръв път прави схема на видообразуването. В основата на схемата стои изходящия вид, от който се създават популации, подвидове и видове. Това е процес на видообразуване. Какво е конвергенция? Конвергенцията, както и дивергенцията, също има латински произход на самата дума, но означава приближаване. Конвергенцията е процес на независимо развитие на сходни белези при неродствени организми, развиващи се при различни условия. Конвергенцията не води до образуване на нови видове. Всъщност това е основната разлика между двете. При дивергенцията се образуват нови видове, при конвергенцията не се образуват нови видове. На фона на тези три въпроса, Тони, обръщам се към теб. Искам да те поздравя за новата книга и да кажа няколко думи. Предполагам, че е предизвикателно интересно, когато участваш в еволюция, когато създаваш дивергенции, които да раздалечават съществуващи видове, когато създаваш своя следа във времето. Едно е сигурно – има еволюционна биология. На критиците оставям да кажат има ли еволюционна литература. Пожелавам ти успех на новата книга. Това беше доста академично. Край.